Здравейте, това е новото клипче на Майнкрафт по оцеляване. Аз съм Михаил Павлов и сега ще ви науча как да оцелеете. Първо, само да заради играта. Спаната от тъмън пръвте. Сега първо събирам дърво. Дърво 20 дървета за един стак и да се направи някаква къща. 2 дървета, 3, 4, 5, 6. Сега тук 7, 8, 9, 10 и 11. Объркал съм се, някаква грешка съм направил. Значи, сега довършвам. Вече там 8 дървета, 7 дървета трябва, 6, 5, 4 дървета трябва за. Съм готов. Сега на това момент мога да обикалям света, докато не намеря село. Остана, аз почвам да копая мина. Сега копая. Това съм събрал. Сега добре, готов съм. Преработвам ги. Хайде. Събрах един стак. 16 сега. Правя пръчки. Тук е насложено. Сега крафтинга и първо правя меч и тръгвам да убивам овце. Да загубя крафтинга. Айде, дай ми вълна. Има още. Значи ще взема. Тук трябва и храна да взема. Тук всичко ще да прави. Последно. Това е последното. Тук. Айде, почти съм готов. Айде. И сега вече събрах всичко нужно. Добре, крафтинга така някъде да го намеря. Ето го. Намеря го. Сега правя едно легло. И не е нужно да си правя къща. Леглото Леглото си остава. Тук сега правя нужните неща, да си събера ресурс, да се развия. Дървена кирка правя. И във всеки случай да взема крафтинг тейбъла. Накрая ще го изгубя тук. Къде сега? Тук някъде не е в пещера. Е там при кол. Идеално там намерих кол. Може да се направя там някаква къща, за пренощуване. Нещо такова. Сега ще направя някакви факли. И да си направя камени неща. Съм готов за пренощуване. Тук па много колби. Някаква мина на котън.
клипа не мога толкова дълг. Тук 21, колко тук 22. Това нещо не е наред. Тук останата муза къща, не ми се ще много къща да правя. Аз тук ще се развивам. Така. Ще го правя, фоклите не ми трябват. Трябва ми 16 камъка. Тук ще копая. И всичко тук ще бъде наред. Дайте, почти съм готов. Всичко е готово. Всичко е готово, дами и господа. Сега почвам да правя каменни неща. Каменен меч. Каменна кирка. Каменна брадва. Киркаде. И леглото го оставям тук. Каменна брадва. Другите 8 ще ги използвам да си направя една печка. И тогава съм се развил гордо. Сега правя печката. Дами и господа, сега приключваме клипа. За другия път ще пренощуваме нощта. До скоро!